Добра среща, скъпи приятели! Време е за третият ноемврийски брой на Песни за душата. Аз съм Миглена Хаджипенчева и за мен е удоволствие да ви посрещна в Песни за душата. И този път, както подсказва самото име на предаването, ще има много, много песни за душата. А от вас, уважаеми приятели, се иска само да отделите достатъчно време за тях, за да може, не ангажирани с друго, да изживеете пълна наслада от чутото и видяното днес. Призовавам ви да си осигурите половин час единствено и само за песни за душата. Ето на кого разчитаме днес за душевната атмосфера на предаването. Първите изпълнения днес ще бъдат на вокална група Славея към Народно читалище Отец Паисий 1933, град Габрово. След тях очаквайте песните на група за стари градски песни «Нежни мечти» при Народно читалище Георги Парцалев, град Левски. В това издание на Песни за душата ще отделим време и за две песни в изпълнение на вокална група «Вдъхновение» към Народно читалище Отец Паисий 1905, град Полски Тръмбеж. Накрая бъдете готови за премиерата на видеоклипа на песента «Морето» на сборна формация Александровки към Народно читалище Паисий 1896, село Александрово, община Ловеч. Първите песни, с които ще започнем днес, са от репертуара на вокална група Славея към Народно читалище Отец Паисий 1933, град Габрово. Ръководител на камерната дамска формация е госпожа Лиляна Илиева. Избраните заглавия са «Знам, ще ми изневериш», «Любов» и «Четирилистна детелина». Записите на тези изпълнения са от деветото издание на Световния шампионат по фолклор. Thank you.
ще ми изневериш и други ще залюбиш, на друг сърце ще подариш, а на мен само красивите спомени друг ще те целува, косите ти ще милва, но не ще те люби така, как любил съм те аз. И някой път знам ще спомниш ти за мен, ти как безумно, безумно обичал съм те аз. И тогас плачи, в сълзи се обливай, защото два живота уби, погуби две души. И тогас плачи, в сълзи се обливай, защото два живота уби, погуби две души. И песен за душата. За нас е любовта, но знам, че често идва тя сама. В слънчевите дни ухай ни със светя, мечтите наши търсят любовта. Ще дойде тя желана с много красота, любов за някой нежна, за други с тъга. Не знам дали шега, за нас е любовта, но знам, че често идва тя сама. Не знам дали шега, за нас е любовта, но знам, че често идва тя сама. В слънчевите дни ухай ни се светя, мечтите наши търсят любовта. Ще дойде тя желана с много красота, любов за някой нежна, за други с тъга. Не знам дали шега, за нас е любовта, но знам, че често идва тя сама. Често, често идва любовта сама. И песен за душата. Чакал в горите, тревата съм разтварял с ръце, но все не я намираха очите ми, не е била тя в моето сърце. Повярвах вече в тази голяма истина, през всичките годишни времена. Онази детелина, четирилистната, пониква и расте в самите нас. Онази детелина, четирилистната, пониква и расте в самите нас. Търсете детелината, търсете на този свят, за нея сме дошли. Тя е красиво, много малко цвете, и който я намери е щастлив. Търсете детелината, търсете
на нея сме дошли. Тя е красива, много малко цвете, и който я намери е щастлив. Може би в този ден ни чака сърцето и на някой друг човек. Повярвах вече в тази голяма истина през всичките годишни времена. Онази детелина, четири листната, пониква и расте самите нас. Онази детелина, четири листната, пониква и расте самите нас. Търсете детелината, търсете на този свят, за нея сме дошли. Тя е красиво, много малко цвете, и който я намери е щастлив. Търсете детелината, търсете на този свят, за нея сме дошли. Тя е красиво, много малко цвете, и който я намери е щастлив. Уважаеми телевизионни приятели, Песни за душата продължава. След песните на група Славея от Габрово, сега имам удоволствието да ви представя група за стари градски песни «Нежни мечти». Съставът е от град Левски. В фонда на Песни за душата разполагаме с цял албум на «Нежни мечти», затова много бих искала точно днес да ви зарадвам с поне две песни от него. Изборът ни за това издание на предаването са неостаряващите «Кървава роза» и двама вървим по пътя. Oh, no.
живи песен за душата. Песните на група Нежни мечти, сега бих искала да ви представя и златните медалисти от Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Знаете, шампионатът се провежда ежегодно в зеленият град на България Хисаря. И така, време е днес да чуем и вокална група Вдъхновение от полски тръмбеж с ръководител Петър Петров. Следват песните Танго на вечността и Случайна среща. Оркестър да свири прекрасно танго за нашата страстна любов. Ела да танцуваме двама в едно. Ела, моя свята любов.
ще бъде добро, пока на сърцата ни рая. Бързо вървим към финала, затова предлагам да не губим време, а веднага да ви представя последната песен за днес. Финалното ни музикално предложение е песен за морето в изпълнение на сборна формация Александровки към Народно читалище Паисий 1896 от Ловешкото село Александрово с художествен ръководител Теменушка Маринова. Видеоклипът на песента е заснет от нашия екип в Несебър. Днес е неговото премиерно излъчване и вече наистина нямам търпение да го видите. Приемете тази морска песен като сбогуване с топлото време и последен реверанс към морето и лятото. Оставям ви да видите и чуете песента, а от мен Миглена Хаджипенчева. Довиждане до следващата седмица! Морето, морето, морето,
мили. Към него е той тъй привързан и дните за път се брои. Към него е той тъй привързан и дните за път се брои. Морето, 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 живот е за нас. Тогали с вълните си варна, целува брега на Бургас. Морето, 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 живот е за нас. Тогали с вълните си варна, целува брега на Бургас. Тогали с вълните си варна.